Казвам се Мартин Митов от Велико Търново. Занимавам се главно с премахване и с кастрене на дървета в градска среда. Нашата работа изисква висока прецизност и машини, които са добре балансирани. Husqvarna 564 XP е професионален верижен трион от 60 кубиковата серия. Това, което го отличава от останалите триони на пазара, е, че притежава сила на 70 кубиков трион и тегло на 50 кубиков трион. Ползвал съм доста триони и мога да кажа, че този трион наистина се усеща стабилен още с първото хващане. Веднага се усеща мощността и бързата реакция на газта. Машината стои стабилно в ръка, което намалява умората дори при продължителна работа. Събрани са лек трион и силен трион в едно, можеш да започнеш и да завършиш обекта с нея. Както за наземна работа, така и за работа на височина. Триона е достатъчно мощен да захрани шина с 70 см дължина, с която лесно могат да се повалят и по-големи дървета. Новата машина от Husqvarna разполага с директно впръскване. Разликата от инжекционното впръскване и карбуратора е много по-бързата реакция на газта, което всъщност дава силата при рязане. Доволен съм от машината и наистина бих я препоръчал на свои колеги. Със сигурност би станал неизменна част от инвентара на един професионалист.